Здравейте отново! Пак съм аз, Жоро Игнатов от Съдебен спор. Не съм дошъл да правя циркове. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Милото гълъбче, болничко ли е? Не се бийте, не! В епизода днес ще видите един любим мой автомобил, Mercedes S-клас, поколение 222, фейслифт, което е внос от САЩ. Който е внос от САЩ. Двигателят е 3 литров и модификацията е S450, като автомобилът за мое щастие е закупен без щети, т.е. не е катастрофирал, не е така, не е събран от 2-3-1, просто е бил откраднат и му е бил изгубен ключа. Така, ключ вече има, колата е в движение, в малко окаяно състояние, тъй като е прекарала доста дълго време на наказателен паркинг или нещо такова, не знам как се нарича точно. Така че определено има нужда от едно цялостно полиране, една керамика, за да се върне блясъка какъвто трябва да бъде. Разбира се, пичовете, когато се е товарили в Америка без ключ, досещате се, че се е натоварили с мотокар и съответно какво се е случило? Чупени са всички кори отдолу. Също са купени нови оригинални. Има нужда от два носача, които леко потропват. Един лек теч на антифриз, който също е породен от начина на товарене. Смяна на една тръба и всичко ще бъде наред. Също така ще видите и как от американски стопове стават европейски. Тоест мигача стана оранжев ли, жълт ли? Оранжев. Аз не познавам цветовете. Вие ще кажете какъв е мигача, но е такъв какъвто трябва да бъде според европейските и българските стандарти. И да, общо взето е това, така че нека стартираме с работата. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luke, I told him I'm next, shit. I got a ball, I told him I'm here, I'm not waiting for y'all. They hit my phone, but I ignore the call. I got the drive and I see that they stall. I bought a whip and I paid it in cash. Numbers keep growing like what's on the dash. Drop me the Addy, I pull it the maps. Dressed in a white tee, I bought it a Gap. Hitting the gas, he trailing behind. This in his games, but I stay on my grind. I told my fan that we all gonna be fine. Said I'm a star, that's why they all align. Said I don't ride, but like all of these guys. I told them all like a million times. Waiting for me, but they know I arrived. What I'm doing to y'all, it should be a crime. I told him, oh my God, I'm just playing with him now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luke, I told him I'm next, shit. Oh my God, I'm just playing with him now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm... Здравейте, приятели! При транспортирането на автомобила имаше доста забележки по боята, които колегата от автомивката се опита да отстрани, което можа. Останалото съм го отстранил аз. Измит е детайлно и е готов за цялостно полиране, което ще бъде в 3 стъпки. След като се полира автомобила, ще му бъде нанесено керамично защитно покритие. Това е от мен, започваме. Значи, след като облепим елементите, които трябва да предпазим, автомобилът ще бъде почистен с клей бар, за да се отстрани всякакви смоли и тем подобни глизоти върху лаковото покритие. След което ще започнем първата стъпка, която е най-важна в този процес. Автомобилът има доста забележки. Никога не е претърпявал подобен процес и се постараем да го направим много добре. Имаме си комари, които отстраняваме от време на време. Трябва вкараме малко комедия в целия процес. На режисьора ще му изтръпнат краката, но няма начин. Отстранихме всички налепи по лака. Сега ще започнем първата стъпка. По автомобила имаше доста остатъци от лепило. Явно при транспортирането е доста облепен с разни текса и тем подобни. I need a shop, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got
money and none of this makes sense. Now that I'm up with the A-list, she trying to throw me the K now, telling me happy belated. Got too much shit on my mind. I told my mom I'm fine. I told my girl that I'm stressed, but I'm gonna make it on time. I pray to God for these signs. He know I'm harder than try. Lately I'm looking for real shit, the things that my money can't buy. They don't understand how the shit goes. How do y'all use it to switch goals? How do y'all speak when they need some? Then when you need them and they gone ghost. They want the money in big rows. They use your name for a quick post. The same ones that told me to quit rap. I saw this shit, man, it gets old. But for now, I need a shot with no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for tax. I need a shot with no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. Я ще направим задния капак. Както казах, колата никога не е полирана и пастирана. Лака е повърхностния слой. Горния на лака е доста така поизпечен, така да го кажа. Ще се постараем чрез пастиране да премахнем 90% от дръскотините, дано да не се налага водно шлайфане. Мисля, че ще се получи. Спойлера е пребоядисван. Ще се постараем максимално, дано да се получи нещо качествено. Цяло няма много лак по него. Доста е смукал. Почистваме с детайлер. Може да видим какво е истинското му състояние. Отвратително е състоянието му, да го кажа. Крайна сметка, затова е тук колата. Може да го чуете. Как шкури целя. Ще го почистим с клейбара. Идеята на клейбара е да почисти този, точно този слой, който чухте сега, като прекарах с ръка. За да може лака да стане максимално отворен за работа. Току-що мина колегата, който се погрижи този автомобил да заприлича на нищо. Среща от автомивката. Колега, защо не сте измили ръба на спойлера, ако обичате? Защо? Значи колегата винаги прави така да ни е гадно. Шегувам се, естествено. Винаги трябва да имаме етап в нашата професия. Иначе трябва да се хвърлям от среща. Не можеш, знам. Добре, мисля, че е готов. Ай, кое е станало? Трябва да го пак това шкурене. Добре. Готов. За целта ще ползвам чисто нов пат, защото ми трябва да режи максимално добре. Само се намеря машината. Тук слагаме малко по-голямо количество паста, защото се нуждаем от повече отворено време за работа. Разделям го на две половини. Без музика не можем. Само чакам и Жоро да минат някъде. Up in the madness, yeah. The people that's giving the damage, yeah. They turn into animal savage. So rhinos and hippos and mammoths, man. The hero was coming, I'm locked in, locked. You in. Know that I'm winning, I'm top 10. You know that I came from the dog pen, yeah. You want it, you get it, you drop, yeah. Dead, yeah. The rebel who came from the bottom, wow. My enemies know that I got it, I'm planting my season. Бате, направо си ги изкарахме. Останаха много малко. Както казах, успяхме да изкараме може би 93-4% от дръскотините. Мисля, че се получи много добре капака, ако сравним това, което беше. В общи линии, според мен, колата ще стане топ след завършка на цялостната операция. Добре, продължаваме нататък. Okay, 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 okay. This right here, this right here. This on fire, fire. Ain't no lie. This on fire, fire. This right here, this right here. This so fire, fire. Ain't no lie. Fire, fire. Okay, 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 yeah. This so fire. Ain't got time for the smoke. Set it on fire. Young King on the rise. Do it for the family. Family ties. You can see the hunger. Приключихме с пастирането на автомобила и започваме процеса по нанасене на керамичното покритие. Започваме. What till I get low? Gon' rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking. I just told it, say less and do more. Do more. Do more. Do more. Oh, I tell her, do more. Do more. Do more. Do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working all day. Load it up for tonight. Do more. Значи го разделим, защото не съм сигурен. Въпреки, че не е студен, не е много топло, обаче изсъхва
много бързо поема. В принцип го правя целия и тогава го завършвам. В случая ще го разделим на две. Не искам да рискувам, защото се е жегичка. Колегата от Auto Detailing, муската е при мене. След като приключа с целият процес, колата отива финално при него, за да може той тотално вече да я преобрази. Все едно и правя масаж. Така, върху автомобила вече е нанесено защитно керамично покритие. От мен е готов. Остават финални процедури по автомобила и да се предаде на клиента. Благодаря ви. Забравяй да кажа най-важното. Някъде между, в промеждутъка между спечелването на търга и преместването на автомобил от паркинга, където се е намирал, до товарянето на контейнера, някой е откраднал катализаторите. Купихме чисто нови оригинални катализатори от Mercedes. Монтирани са, както чувате. Вие не чувате, но автомобила работи, което е доказателство, че катализаторите са тук и са монтирани. Виждате, мигачите вече отговарят на европейския стандарт, топлите светят абсолютно заводски и така както трябва да бъде. Така че напълно сме готови с работата по автомобила и следва да бъде откаран към КАТ за регистрация и да радва новия си собственик, разбира се. Това е всичко.